Илияна Атанасова е при нас. Здрасти. Най-накрая любимия ми фенер. Да ми покажеш как става, защото аз лично съм го виждала само на снимка. Кой от всички? Ето този тук. Добре. Така, интересно само да кажа, този първия, това ми е червения, другия е жълтия. Този ми е първия фенер, който съм направила. Да. Той е направен от страницата на телефонен указател. Аз точно това гледам. Да. Златка Димитрова. Златна сръбска скара. Има и телефони. Да. Така, а този другия е направен от вестници, който го направих вчера. Героят е под прицел. Мария, погледни. Вие на какво да прилича? Точно като гръцки бокси. Да. Той нарочно ги прави, за да му кажем пак. И аз сега кажи точно как се случва това нещо. Ти си взела обикновен китайски. Да. Всъщност това е основата. Фенер от оризова хартия, само ако може. Аз съм донесла тук един. За съжаление не можах да открия голям. И донесах малък. Илияна, мога да ви кажа, че и вчера беше страшно хубаво това с половера, като шал и с... Интересно, много хубаво, много полезни неща. Така. Сега ще направим... Които Пампус никога няма да направи вкъщи. Защо? Основната форма на фенера е ето тази. Да. Така идва от магазина, като си го купим. Да. Имаме и една магазинчетата метална поле скоба. ще ги има. Ами не знам, аз си я купувам в магазин в младост. Добре. Така, опъваме ето така. И поставяме скобата, която служи за опъване на фенери. На фенера. Само че, секунда, да, обратно. Нали знаеш, че... Иска да ли помощ, момичета? Правилно си сами. Така. Тоест имаме стенците. Вижте тази купа, докато... Малко се разпадна преди предаването, за съжаление. Но ще я оправим. Тази купа също е направена от списание. Да. Това нищо, ние ще я покажем така. Това е основата на фенера, като важен съвет как да почнем лепенето, за да стане такъв ефект на люспи. И започва да се лепи отдолу. Аз тук съм... Отдолу? Отдолу нагоре, да. За да може да стане като люспи. Разбрах. Така, аз тук съм изрязала части от списания, като това са от разни реклами. Да. Избираме си интересни цветове. Режем си, като аз съм използвала за форма ето този малък диск. Точно това си мислих. За големите съм използвала голям диск. Да. Така, и започваме да режем, ако искате може да изрежем. Искаш. Пампус да изреже, аз мога да залепя люските. Добре, ще изрежем. От списание или от вестник да режем? Сега ще изпишем и необходимите материали, между другото. Така. Отдолу. Значи и аз трябва да почна да режа. Заедно с първо очертаваме. Заедно с две красавици. Тук мъжете Мария се и Илияна. Първо очертаваме. Първо да очертавам. Няма как иначе да се Добре, изрежа. първо ще очертая. Хоп. Да те видя. Кога да ме видиш, бе, Мария? Но ти си мислиш, че... Добре, за тук е лесен. Мария, може ли да вземеш купата, която пречи на Наталия горе? Режем, препоръчвам ти тази немичка съвестно. Добре. Виждаш ли? Предизвикваш смях. Няу, Милена. Колко такива ще са ни необходими? 150. Ами доста, за тази голямата ми трябваха около 90 кръгчета. 90 кръгчета, Милена. 90 кръгчета. До края на седмицата Пампо ще реже, то утре е петък. Всъщност само ти може събота и неделя да продължиш в самолета към Париж да продължиш. След Париж да продължиш. Тези проекти в принцип се правят събота и неделя. Да. Така. Значи ако нямате какво да направите събота и неделя, можете да почнете да режете. Да.
90 кречета. Тези малките най-вероятно ще ни трябват повече. Тези малките най-вероятно ще ни трябват Ти повече. ако искаш направи 180 и за мен да има. За теб един фенер и за мен един фенер. Като тази лампа ни И аз да почна да лепа, може ли? Да, може, разбира се. Като най-отдолу се лепят и отгоре и отдолу. Добре, какво ми карате тук да режа? Искам да отбележа, че е много бавно. Ти много искаш. Много бавно Много е, бавно. наистина. Чакай малко. Нали имаме slow food, more food тук? Чакай, имаме slow режане. Къде е по-отпред да лепа, колеги? Значи, Кажи. и от тук. Какво? И тук. И долу ли? На двете места, да. Тук. Мгм. Защо? И за да се залепят. Това е долната част. Илияна? Да. Да. Ние двамата сме големи сръскоси. Едно кръгче, колеги, вие засичате ли за колко време изряза кръгчето? Добре, Близо 2 минути и половина. 90 кръгчета по 2 минути и половина. Така, и грубо казано, тази лампа ни излиза около 4 лева. 4 лева, но колко време ще отнеме специално на памбус? Да. Но иначе много красиви стават, наистина. И светлината, Много са която идеи. излъчват, е много, много приятна. Да. Ако не обичате да ви е светло, аз тъй като не обичам много да ми е светло. Да, и тя заглушава всъщност светлината. Да. Искаш ли да го сложим в рамка? Да ни стои тук в студиото кръгчето? Така. О, Боже, Боже. Като може да си вземем, всъщност може да не използваме вестници с писания, можем да си купим и хартия. Да. Като моят съвет е да хартията трябва да е по-твърда, Защо? за да може така да штръкне. Виж, трябва да стръгне така. Защото пробвах с креп хартия, която е по-мекичка, не се получи. Идеално, според мен, жълтите вестници идеално ще паснат за лампата. Ох, смачках. И аз не съм много сръчна. Аз на него се... Аз искам да покажа и след това другата моя гордост. Добре. Червената ми лампа. Казвай, показвай. Така. Къде е червен? Да, Не пипай. Не се притеснявай, аз ще покажа. Ето ми е червената лампа. Ай, че хубаво. Значи тук имаме Тук и имаш червена цветчета. лампичка. Тук съм си направила цветчета, като шаблоните за тези цветчета си направих сама. Ето тук са на шаблоните, нарисувах си ги сама и си ги изрязах съответно. И за тази лампа са използвани два вида цветчета. Ангел. Докато някои работят, други се Си ти забавляват. Ангел, Мария. Така. И си ги лепя. Аз изгубих Страхотно е. мисълта. А? Изгубих. Не, че въобще нас не ни слушай, ти Въобще не просто се си говори. притеснявай, Илияна. Ти Така. какво? Червената лампичка, която може да ги лампа. използваме в стаята, извън стаята, в пола. Може да не се използва като лампа, може да се използва като декорация само. Да, Така, тези цветчета са направени от едно голямо цветче, да. едно малко цветче, като се слага така, Цял ден ще го режеш. и една точка по средата. Като това също е направено изцяло от списания. Много красиво изглежда. Така. И съм подбила ръбчетата, за да стане така по-обемна. Ако искате, може да направим по и едно цветче. Той да направи, да? Ами хайде, аз ще си хвана. Научете го малко на труд и творчество. Айде, добре. Така. Така. Добре, Малко ти да режи. или голямо? Само една минута. Яворе, ела ти направи едно грече. Ела ти направи едно. Ела. Пампус излезе извън декора. Вижте го, моля ви се, този човек е на Защо да ми се хилят оператори? Милена, операторите ми се хилят тук. Ела тук да направиш едно грече. Ела. Ела, ти наистина. Искаш само да ядеш. Крече, да видим как правиш кречето. Ела. Кажи. Дай. Ти си мислиш, че като държиш камерата, си е всичко лесно. Да видим колко минути сега. Господин Яво, ще режи това малко, сладко крече. Частта е отзад. Много си бърза. Каква скорост развива. Чакай, да не се режиш. Тази. Ела. Що става? Колеги, искате ли те да си режат, ние да продължаваме нататък, защото аз искам да си поговорим малко за хранителните режими на групата. Режете си? Дами и господа, имаме страхотни оператори, които вижте колко бързо режат и правят кречета, правят разни неща, помагат на Илияна. Правят красиви неща. Правят красиви Аз мога неща. да кажа за нашата фейсбук страница, която се казва... Кажи, ще я пуснем и в нашата фейсбук страница. Значи, виж техниката, само една минута, погледни техниката на Явор. Погледни, Страхотна. нали? Той се личи, че от за
Добре, казвай страницата, да продължаваме. Фейсбук страницата ми, казвам се, обичам да правя красиви неща. По-бавно с малкото. Обичам да правя красиви неща. Ще я пуснем и в нашия Фейсбук. Там Добре. публикуваме ежедневно супер много идеи и имаме и блог, в който показваме стъпка по стъпка как се правят нещата. Добре. Благодаря, Илияна. Ние продължаваме. благодаря. А ти си режи, тук няма никакъв проблем. Ти си невероятна, наистина. Много хубави идеи. Да изрежеш. Много хубави идеи. Това е от господин Явор, оператора. Айде сега продължаваме с Надя Петрова, за да видим и да обсъдим отново хранителните